И какво става, скъпи приятели, тук сме преди... Да се добавя глава, нали? 12. Представете се, момчета. Аз съм Иван 12. Тъй като Обичам току-що много си да играя купих Майнкрафт, рангвид, само играя тъй Майнкрафт. като току-що си купих рангвид, така, може ли да дадете как се пише с червено, чай малко? Ще кажеш ли? Напиши ми го на МСГ. Какво? О, лек! Напиши ми го на МСГ, човек. Как се пише с Какво червено? да ти напиша? Как се пише Видях с червено? главата. Какво? Видях главата. Да. Ама какво да ти напиша, Никола? Я на МСГ го напиши. Ама какво да ти напиша? Как се пише с червено? О, добре. О, може ли Добре. да мене? Добре. Да. Не само ще... Иначе пишеш. Ей, той, чакай. И имаш от 1 до 9 цвята. Аз ще напиша, например, първия цвят. Ей, той пишеш и... Има ли оранжев? Да, бе, има. Може ли за мен оранжев да ми изпратиш? Ето. Хора за малко. Ето. Значи пишеш ей, той и пишеш какво ти искаш. Разстояние пишеш какво ти искаш, ама в Може ли за чата. мен оранжев? А отде да знам какъв е оранжевия? Как е оранжевия? Едно мисля... Ама Виж, как се пише този знак? Shift и 7. Виж, например, едно ти дава син, тъмно син. О, случи! Ти какво пишеш, бе? Тъпанара. О, Ти добре. пишеш Shift и 2. Ти пишеш Shift и 2. Абе, напиши Shift 7 число от 1 до 9 разстояние, което искаш да напишеш. И едно разстояние. Ето, написа го, С написа. Ама, Сиво. О, виж ти. Виж. Виж, например, 4. Човек не става, бе. Как да не става? Виж, при мен става. Виж, при мен става. Ето. Ама след той има ли 4? Има ли празно място след той? О, значи пишеш, без наклончерта пишеш чата. Ти пишеш Shift и 7, цъкаш, след това и от 1 до 9 някакъв номер. Напусти ми го на МСГ. Добре, Нерви. ама се го Само чуя. си виждам времето. Аз съм ранен. написах в синьо. What the? Как бе? Yes. Ето и напиши, Никола. Аз вече го схванах, ама дали с 2 ще стане? Да, от 1 до 9 имаш. Айде да, човек. Ето. Ето и напиши, обаче без буквите. Ти на той място искаш на той място каквото искаш пишеш. Ако не стане късмет. Така, Shift и 7 4. и после... Стана. Афа. През стана. Афа. При Никола ще не става. И при мен Никола. не става. Пише ми on command help for help. Ама ти с наклона черта да го пишеш, бе. Да. То без наклона черта Сериозно трябва. ли, бе? Ами ти кажи, бе, човек. Ема аз ти казах. Случай, ти чули когато казах. Да. Никола. Синьо. Тъмно синьо. Лей, бе. Ето. Кажете хай на YouTube. Ей. Ай, кажете, Хай. бе. Как? С кое число написа ти? 4. 4 е за червеното. Аз ще видя за 5. Не знам как. Случай, баста по нас. Какво написа, бе? Добре, аз отивам на спам да пукам. Добре. Ама снимаш ли сега? Там естествено. Добре. Ето тя нашия хоум. Как ще пара на линията. Така ладно. Да. То когато ти лаги,
то YouTube, когато го качиш при обработката са махала, да знаеш. Аре бе, то сега ли да ми излезе бе? Тъмно синьо. Ще направя стрендки сега. О, пребих някой. Дабъл кил, ей! О, той си, аз се ходя, той. О, дабъл кил! Ха! Трипъл! Warp. Не, Warp направи ги пукам бе! PvP Shop. Тя на Warp PvP Shop. Да купя... Бати, то с нахален. Нормално нахален, обаче. Де. Тих копи. Home. Някакъв пич лети. Бати, кефа с... Дайте един кой. Къде направя? Кой взе стрендките? А? Дай случи стрендките, бе. Гаси, запазя много си една. гаден. Дай ги всички! Дай ги, не... Много си гаден случай. Не трябваше да те довеждам тук. Фар геймър. Не, изпусна го. Не пипай нищо. Махай се, няма пипаш. Нафармих си 113 кила. Отивам на храме. Имам, се взема само една стрен. Томачета. Стрендка. Абе хора, наредете си тези глави, бе. Дайте да ви ги нареда. Къде са ви по? Може по една страна. Не, може, ти няма. Ти си нуп на PvP. Вчера 1000 пъти го убиха. Направо Аз стренка. имам Няма да си 113 вземаш. кила. Аз имам 113 кила и 101 умиране. Ако направя Аз имам- 113 кила, ще бъде от... Аз имам 103 умирания. Сега отивам в Абе, дупката. кой Няма ме дупката. Няма да съм в дупката. Никола, ела за чертата да бъдем. Окей. Вау. Тък двамата да бъдем. Опа! Да, чакам! 5 секунди трачка. Ами да, 5 секунди. Ама, защото имах комбат лок. Нали ще напишеш в описанието на клипа IP-то на сервера, хората да идват. Естествено. След като малко нафармим килчета, ще почваме да таковаме ларпове, такива. Да. Така. Ето и съм аз, виж ма. Виж ма къв съм хубав. Много си кръв. Маля, някакъв машибнала критикал човек. Не убивай! Не! О! Дай за мен една голденка. О, да, аз забравих да взема голдънки. Венкой, Забравих много да се ме нерви взема. този Венкой, бе. Че ми свърши тренска, бе. Екс, имар. Екс. Готово. Дупката ли? Не сме в дупката. Зад чертата, тук всички стоят. Аз искам да убия Дарак Слайд. Миньона, БГ. Миньона, ако става миньон, да гледат хората. Трябва да излезе да го критикам. Миньона БГ. О, добре, Нико. Взимам килове, човек. Ти с най-добрата ли броня си? Да. Как може с най-добра? Те. Чакаме тук обикновени да дойдат без сет. Дойда съсед да бъде кожен. Добре, тук ще спя. Не ще ми... Оу! One shot, ти просто. Аз май ти взех левела, Никола. Аз май ти взех левела. Аз май взех левела на това, дето би. Ме интересува. Имам 117 кила. Имам на хоме да напълня... Дарак Слайд тък му излезе, може да го пръсна. Абе, какво толкова си искаш да победиш? Той да не ти е най-така голям враг. Нуб. Някакъв пич хвърля майна, бе. Тръщи го!
О, Dark Охо, Side. охо, охо. Не, не. А те да те убият Свети. Много сте подредени, бе. Уби, един кожен уби Слути диамантения. Тъпчето. Случи нещо не ставаш. Сори, Да, ама не. нещо не ставаш, за кидвип дори. Трябва имаш уроци по PvP, човек. Аз мога вкъща да го бия и така че... О, фак, бе, ще умра, бе! Пера се, о, есе, не умрях. И от кого умря? Не умрях, бе, не умрях. За малко ще да умра. Аре, бе, скота е. Като исках да убия един кожен. Кой ме удари, бе? Но ма дразни, когато искам да убия някой кожен и един диамантен ми излиза Нали? с фара спектата. Гледай го, е! Бати на хамото. Да, стига горя, бе! Стига горя. Аз за малко ще да умра. То стрента ми ще свърши докато си нафармала. Не, Искате ли на Ларб Девил? Да покажеш. умрях! Умрях! Гадория. Ела вземи някакви неща, ако искаш. Кит стат вземи и ела на Ларп Девил. Една стренка вземи и ела на Ларп Девил Ма горе. няма. Ма аз съм за тебе. Ела горе. Тук пък няма никой. Те вече са зад дупката. Те тук не му харесва много вече. То тук само ако някой дойде. Чинчи. Ей, сега ще го дигнем. Само ако някой дойде. Скачам в дупката с кит старт, те ме дреми. Мен ме дреми пък за левела. Те всички ще убият. Те там са само айранки, диамантени. Абе, Има обикновени, ама не всички са Ама в обикновени. дупката влизат някои диаманти. Да. Да, че... Там горе няма никой. Ома гъла има някакъв там, ома гъла. На дупката? Дали ще бъде проблем дали ще има убият, ако се взема най-добрата броня? Аз вече съм тук, аз съм вече зад чертата. Ваня, ма ти с най-добрата ли броня си? Да. Да убия някакъв младен 02. Искам кила, бате. О, не ме интересува за бронята. Мога да се направя много. Аз ще стоя за... не мене. Той не ми показа нищо, аз... Още един кил имам 120 кила. Много. Мен не ми пука. Мен не ми пука. Дори да ме убият, не ми пука. Аз няма бъда в дупката, ама... Ще бъда зад чертата. Някакъв е хакман. Ще се оставя Аз друга мога. броня. То се на малко скръст, сигурен съм. Не ти знам, бе. Ай, ги тук да се фармат. Взимам си най-добрия ми. О, ес! О, взех му диамант. Взимам си моя добър меч, който взима плюс 12 демидж. Чамса! Чамса! Убива го. Няма, бе! Той е диамантенка, бе! Нормален ли си? И аз съм диамантен. И аз. Пребих някакъв. Само че не чамат. Ой, И аз съм Чамса беше на 2! Ти шанса има. Имам 120... да, ето. Имам 121 Плюс кила. 20. 120... Не. Всъщност... Ай, искаш ли в дупката? С... Аз нямам голдинка. Те големи глупости говоря. Беше на 18. Аз ще бъда в дупката с кит вип. Много съм тъп. Не Убих го. пука. Не го убих. Много съм тъп. Не на 2. Взех му 2. Телето скоро ще би. По-скоро му С взех 2. вип ще бъда. Ама не беше. Ван, ти къде отиде? Съм просто. Аз отидох в хома да си оставя всички неща, дет имам. И ще отида в дупката с кит вип. Тук никой да не ми Ти бара. още ли имаш вип? Аз не съм си го харчил. Ти кой искаш? Аз не съм го харчил. Тук ще взема. Значи те интересува за бронята. За кит вип. Аз ще бъда с кит вип. Мен не ме интересува за тъпия кит Ти вип. много си гол. Виж ма мене. Виж ма мене пък. Ще бъда с айрон. Без енджант. Те ще Аз бъдат. оставя нещата в Ender честа, защото усещам, че някой може да ми ги открадне. Опа, значи няма да пускам координати по време на клипа. Чай, Да, искам.
Ето как Защото те се са биват сами. спрат на пауза Как се и ще биват? го видят. Отивам. Слаби е, тук сме показали. Искаш ли тоя? Човек, колко Никой, искаш ли земя? вдупката? Колко под земя сте, бе, хора, бе? И аз нямам кидвип. Ама не, Никой, искаш в дупката. Вие си баци протата, честно ви казвам. Искате ли в дупката? Някой иска ли в дупката? Аз щях да ходя, само че нямам кидвип, си го изхарчих, трябва да изчакам ден да Ти искаш не ли? да ми се Искаш ли зареди. Никола? В дупката. Някой иска ли в дупката? Аре, Ай, ама не бе, Също. хора пред линията. добре, аз ще бъда. Само някой да ми вземе нещата. Никой да не ми вземе нещата. Никой да не ти вземе нещата. Да. Тук защо стана сякаш по-тъмно? Защото ще... Аз ще бъда в дупката. Не ми пука. Аз пия стремка на ми. Събърш ли в дупката, Никола? Не. Добре, аз ще бъда тук. Дори да загубя. Аз съм на максус То някакво да вътре. губя. Вече. То някакво да губя. Само едни тъпи брони. Аре, скачи ти, бе. Не знам дали да бъда в дупката. О, видях един. Но Аз не иска да скачат. Аре, ей! диамант. О, За малко ще... Иване, Да? аз може О, сега да скача. вляза в вчерашния сървър. О, да, знам го. Добре, аз ще бъда в дупката просто. Не ми пука. Аз ще бъда вчерашния, защото беше доста забавно. И си купих нови ранкове там. Да, китове по-скоро. А да. Добре, аз ще бъда в дупката просто. Не ми пука. Пия стренката. Те. Пия... То не ми зачита, че съм логнат. О, в пажина, фак. Ще ме убият. Еми, почти ме убиха. убили ме? Някъде. Еми, убиха, ма. Аз се бъда с кители тогава. Какво е кители? С кители, че бъда. Кители какво да? Същото като стои. Кът... Дабъл кил, бате. Добре, аз ще бъда вече. Аз ще бъда. Направо си... Зачети ме. Добре, сега ще си Правилно избира... си изхъпих тъпя лега, ама... Ще си избира кит дракон, май. Кит дракон, ли? Ето с кит Те е друг в един сервер. друг сервер, да. В Левен крафт. Силен крафт, бате, тъпия сървър. Айрония не БГ. тука, бра. Айрония БГ е тука. Аз мисля, аз знам кой да убия. В този дет исках да убия, скочи в дупката. Dark Slide! Да скачам ли в дупката? Този пич Dark Slide не се Айде да скочим в дупката, Никой, искаш ли? Ай, моля те, само за клипа, моля. искам, бе. Кит дракон. Какво? Yes, сер. Пете. Я ми супер. Ясен. Аз просто скачам тук. Не ми пука. Скачам се. О, мога да бъда кит крипър сега. По-добре. Имам 127 кило. На скифър. По-скоро не беше крипър, а Hulk. Аз скачам в дупката. Не ми пука. Скачай. Скоча в дупката. Скачам. Скачам в мръсна дупка. Я да се видя. Бързо. Я не Годен. обиждай дупката, тя хубава. Тай мога. Тук има диамантени. Тук има много диамантени. Аз ще ме спа. Аз мога да ги потикам с меча. О, видях фулки. Един уби почти фулка. Ама ме става да отида при него. Да, да не те Пише страхна. спам. Да не те Пише страхна. Да не те страхна. Страх ме. О, в ми покая в дупката отивам. И да ме уби.
Ти с Бъдеш какво, се. ти с какво си? Скителите. Ходам. Само че шарп двойка и кнop двойка, така ли? Дай енчант на ти брони. Отска имам хора, мапи баски. Protection едно ли са броните? Не, малко. По-такива наупски. Аз вече казах как в PvP. България. Браво. Двама нуба ми скачат. Браво на теб. Че много личи скачат. Да стои. О, това е много Не голям. обижда. Не се нерви. О, пребих някакъв. Thank you, Zigmaster. Някакъв така се... О, и двата кита още. Още Пребих мога да взема. коженка, пребих коженка, чули. Аз ке приема, че се раздели. Те ще му изям годинката. Пича му изярах голдинката. Имам 120. Убивам. Ти ще ми за 20 секунди. Ти я изважда. 129. Аз вече няма ходя в дупката, мръсна. Късна ми в тази дупка само да ме клюват. С тъпата дупка. Да, тя не е дупка. Една мръсна дупка. Не е се вдал да ни радва. Ей, сега мама ти 130 кила. С коя програма снимаш, Никола? С OBS. на любов твоя. Никола? Ай, сега ще стана още малко опит. Никола, че с коя програма снимаш? Никола? Това е учебника. Чакай си. Просто ги напуках. Тец направо. Иване, четири вече. Пича так му излезе и лансот. Добре, ама ме пиши на МСГ. Как беше? На концерта W. Разстояние им Иван 12, пак разстояние, какво ти скажеш да ми напишеш. Пиле. Ай, тосно. Това е Мартин. Само пауза. Да. Точно и младен нова. Вече трябва да пишеш на конечерта Р и разстояние и какво ти искаш да ми напишеш, ама без името ми. И най-вече като ми напише да се Аз я Разбрали? тя ги напомня. Не сега. то спичи той заби. Оф, Гаспар, какво написах? Пише. Свършим. Иване, после аз може да отида да се На опитам два да мога напиша. да бачкам. На Ай, два. Иван, Това на хома. А нямаше как мама оправиш парички. Имам 137 киловата. Стоп, дадат ми, не сме дали от Сега се чуда само как да направя спална. Отивам на хоме. Мисля да... Иване, чакай. Спусна се бутилче. По-добре тук да бъде спална на честа рума. Добре, може там да бъде. Не знам къде е. Аз ще се взема с тайче. Не искам да има спам. Не знам къде е. Айде да направим чест за коженки брони, бе. За коженки. Аз ще си направя моя спалнич. Стайчка ще си направя. Я казвам, те била къде? Ей, го тук. О, и се ще се спалвам в моят спалнич. Добре, ще да си направим спалния, дет няма има легла. Ела, Не, така много добре хора. Аз ще си направя отделна. ай няма да си правиш нищо, tu има хоум. Тук вижте, тук отгоре ще слагаме коженки. Я ми дайте айтемки. Добре. Ама храната не е тук, храната е тук. Я ми дайте айтем фрейм, бе, хора. Чакай, ще направя един. Тут ми трябва и ще сложа един такива. Ще сложа каска.
Не, някаква друга кожена броня имате ли? Аз нямам, аз не ги събирам. Чакай, ще направя такива айтъм фреймове. Закончик, може да си събираме бронички, когато ни трябва. Да, бе, нали, добре. Айде, Кой взе дървото, бе? аз малко. Абе, дай го, бе! Какво ще правиш? Трябва. Ама защо ти? Къде си? Дайте ми един айтем фрейм. Къде си, Вайло? Бързо Абе, нямам нищо да правиш, бе! Ще убия сега! Не! Опа! Подпалих и боса. Ще убия сега, бе! Нямам нищо да правиш. Ще умра, бе! Апа. Виж, няма правиш. Има да айтем фрейм, Ваня. Добре, сега. Ще няма да си правиш. Абе, стига! Смислено е. Аз нищо няма да правя, бе! Окей. Какво ще правиш? Аз разбрах за година. Ваня, елат. Ето, връщам чаята ми. Ти само, че няма да дразниш. И няма да правиш нищо. 8 пръчки са мои. На два пъти. Ето, tu имаш. Само. Другото си мое. Дай пръчки. Напълня бутилчите, това ще почвам да правя малко стенки. Добре. Ама кой ма натъпка с война, бе? Стига, бе! Не толкова тъпчи. Не съм аз. Двойки, стрънг двойки, как се правиха, бе? Стои. С гънпаудъра. Не с гънпаудъра, с... Аз нямам такова. Но и как беше? Да, бе, да, голос. Глоустон също. Да. И сега ли ще правиш стрем? Никой да не бара това. Хубаво да не барайте тук. Да правя. Никола, виж как стана. Никола, виж. Я, бе, Никола. Добре. Ей тук. Ще бъдат коженките. Ок. Събираме си кожа. Колко под земя сме, бе, хора? Малко сме. След малко, може Ама би, много след далече 31 минути и много 40 далече. секунди Много ще далече. добавя и аз коженка. Много далече ли сте? Да, много от спам. Поне 2-3 часа вървяхме. По-скоро аз вървях. Той нищо не правиш. И Холма даже не е него, а мое. Само аз го правих. Той даже не беше с мене, когато аз го правих. Да, не сме правили, то само бягаме, бързаме. Ти оттъче една кирка ме. Стренките са готови. Някой да ще отглуши микрофона. Трябва с 4-5 лева. Стренките са готови. 6. Също взема, което аз си бях взела преди. Отивам на спаун бай. Да си фарма Преди си бях взел конската броня. Няма да вземаш нищо от тук. Ама конската броня беше моя. Принцеса! Виж колкото, виж колко. Моя е конската броня. Не е твоя. Да, аз преди бях сложил. Моя е. Осем с тирата с техниката. Според просто... Взе от мене. Мале, умрях с дъмасет от моите. Пак. И... Мамо, човек. Отивам да взема една коженка да ми дреме. Една стренка и отивам да пукам и не ми дреме. Имаме ли коженки изобщо? Малко са. Една. Ще ми стигна. Ще взема малко нидерлага трябва. Без каска, ама окей. Спаун, няма да ме убия то. Ома гъд. Що правиш, бе? Нима ми. Той без това расте бързо. Стига, бе! Нямате ли Netherworld? Абе, стига, бе! Нима ми, що вземаш? Направете си Netherworld, Ами према. трябва. Нима ми. Или? Да, бе. Не се не виждам. Ама той я обира, Нима. Аз имам с такове. Той я обира.
Ама сега ще го засаждам на ново. Да бих някакъв. Имам вече 140 кила. Много бе. Някакъв ми е тим. Айрония ми е тим. Така дори е по-хубаво да се минава през тук. Но скоро ще порастат. Те растат бързо. О, направо ги напуках тук, човек. Растат за няколко секунди. I'm pro. Thank you за киловете, дет ми ги правите. Сега ще направя спитки. Ето човек. Кинков Гагамерс. Маме, той ме уби. Аз го оставих на 0. Кинков Гамерс. Пак аз го оставих на 0 и ме уби пак. Ама имам 145 кила и 5 умиране. Това е батието. Я искам да видя Недървард фермата, бе. Че... Аз мисля да правя, всички да почнем проект долен етаж. Имаш ли стълба? Ще направим. Чакай, аз ще взема брадвата. Не правите стълби. Не правите стълби, аз ще направя. Не, аз ще направя надолу. Ама не. Да, добре, ама не. Какви стълби? Трябват ни просто стълбите от дърво само. Да, знам. Не от пръчки. Не от Да, пръчки. с пръчки. Не с пръчки. Добре. Просто Къде по-точно да... аз ще го направя. Чакай, да станат спитките тогава. Да станат спитките тогава. не си Направя една кожена. Ще си крафтна една кожена броня. От нормално ли дърво ще бъде? Да, бе, от нормално. Добре, ще взема 43. Добре. Аз не знах, че всеки прави пропоршени. Дори аз не знам дали всеки прави. Сега шугър да взема. Аз крафтнах една кожа. Кожени брони ще взел. Не, крафтнах си. Събирайте той. Събирайте от кравици Хлебче? кожата. Много сте богати, бе. Много сме. Наистина ли? Давай, бати айрончето. Чакай, смачка. Ти кога мислиш да спираш клипа? Стана 40-50 минути. Не знам колко време сте на клипа, човек, ама на мен не е много забавно да снимам, особено хората да го гледат. Просто това е кефа. Искаш ли да видиш едно нещо? Много ме кефа. Искаш ли да видиш колко съм смешен сега? Ти къде си? Искам да се покажа, да видиш колко съм смешен. И това ще бъде всичко от мен, дами и господа. Надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се, дайте коментари, лайквайте. Съжалявам, че не можах да покажа лаповете, но просто нямам време. Други епизод ще стане така. Това беше първи епизод от България. Ще качваме на други такова сървъри. Само кажете на кой. Трябва да покажеш и мене. И така е. Хората трябва да видят колко съм смешен. Както казвам, други сървъри. Ти къде си? Остай главата. Остай главата. Аз искам да му покажа